животното. Айде. Ето го майсторът бати Минчо. Здравейте, уважаеми приятели! Включваме се от язовир Карадере. Виждате колко е хубаво, прекрасно. Тук съм заедно с много добри приятели. Янислав Вълев, Атанас Дойнов и Иван Николов. Направихме страхотен риболов тук четвъртък, петък, събота. Жалко, че сега малко си тръгват. Кажи няколко думи за риболова. Доволен ли си тук от язовира, от рибките? Как е? Доволен съм много, усещането е невероятно. Рибите са много борбени. Супер, супер, супер. Така, ти колко риби хвана? Аз хванах 9 риби. Даже в момента 74 кг. Даже има калане! Супер, супер! Супер остава! Ето го, Иван. Задръж, задръж! Това е Ваньо! Ванката има шанса невероятния в последната минута да обърне мача.
Мат Минчо къде млия? А ние можем да си продължим, си приказваме, аз ще дойда. И така, Силен риболов с много борбени риби, да оставим нали трудни. Ванката да си вади рибата, ние сме тук, да. Улаве ли? Не съм сам! Не съм сам! Супер! Виждате, уважаеми приятели, такова е положението, уж спокойствие, тишина. В един момент кълве, тръгваме, улаване, псуване и прочее, но всичко е в границите на нормалното. Страхотен риболов, Страхотен риболов, така. с доста риби, макар и трудни, Така. но Вечер имаше ли кълванита? вечер кълваните бяха рядко, Така. почти нулеви, Така. но ние сме доволни, с удоволствие в най-скоро време ще посетим отново язовира. Дай Боже да сме пак с нашия добър приятел Бати Минчо. Ще се радвам, ако отново се съберем и направим такъв подобен риболов и още Страхотна по-добър. компания и невероятно усещане. Страхотно, страхотно. Всички На живи тебе ти здрави! хареса също. Хареса, Ела да. се, Ванка, ела се оплачи тук пред нас. Извинявай. Та сутрин, Случват са такива работи. та сутрин обаче е нормалната ситуация за трети път. за трети път е нормално. Случват се и такива работи. Така, приятели, това е включването ни от язовир Карадие. Казвам ви чао и до нови срещи. Чао, чао! Чао. Чао! Ма то поръчка удари, бе. Направо.